300 качество и надежност, Desktop.bg е правилният избор. Използвайте промокод PERSI за отстъпка, линк в описанието. Приветствам ви в следващото видео на кариерата с Ливърпул. Тежки моменти. За пореден път тежки моменти, приятели. Има ли един сезон, който така да започнем, да имаме късмет, да няма проблеми, така да мине на наш късмет да мине, другите да имат проблеми, ние да нямаме, но няма. Винаги е тежко, винаги е трудно. И между другото, не забравяйте да харесате клипа, ако ви е харесал, да, след като ви изгледате, и да дадете вашето мнение в коментарите. Няма да отговарям така на коментари в клипа. Ще ми е по-добре и по-лесно да отговарям под епизода, така че дайте вашето мнение под епизода, ще отговоря на 3 коментара. Ако има над 200 коментара, на 5 коментара ще отговоря. По мой избор, с под тях, разбира се, аз ще отговоря. И да, няма да отговарям по този начин, защото така бавя епизодите и не мога да правя дълги епизоди, но за този епизод съм ви приготвил една изненада. Това ще бъде епизод с 3 матча. Матч срещу Stoke City, матч срещу Swansea и матч срещу Inter. И даже мисля от сега нататък да снимам по 3 матча. Знам, че доста хора го искаха това. А и все пак епизод ще бъде по-дългичък, ще има какво да гледате, докато с 2 матча малко бавничко и тромовичко минава сезона, защото примерно този месец е 3 епизода ще направим за 2 матча, което е 3 епизода по 2 матча, ще бъде тъпичко. Така че 3 матча в този епизод, надявам се да има някакво подобрение в нас, защото е много тежко напоследък. Започваме. Среща с Stoke City на дъждовния Британия стадиум. Няма да е никак лесно, момчета, няма да е лесно, няма лесен матч в Висшата лига. Трябва малко по-спокойно да отиграм нещата. Последният епизод беше отвратителен. Дори ме беше яд да го кача, обаче нямах избор, защото трябваше да го изтрия и да загубим един епизод. 12-ти Ливърпул, 7 точки. Все пак не сме далеч от първите. Някакви 5-6 точки сме от първите. Така че не се притеснявайте, имаме още шансове. Даже ние сме направили само на загуба едно равенство в този сезон. Две равенства или повече. Както и да е. Ето го нашия състав, видяхте го. Не, това е да, без дефензив тим. Си има най-добрата защита, но за сметка на това няма най-добрата атака. Което не е готино. Така че ще видим какво ще стане този матч. Стивън Джерард е титуляр в тази среща на Британия, така че очаквам труден матч, но все пак ще подходя по-спокойно към среща, дори и да стане лош резултат. Едно от малкото положение представя първа част, много супер тъп матч. Противникът отбор защитава, аз се опитвам да пробия, не успявам и те правят две контратаки, ритат топката фаут и така цял матч. Великолепен пас към Мауро Икарди и ето че гол майстора най-накрая. Най-накрая Мауро Икарди, еми радосте. Радосте, да. Най-накрая гол майстора си казва думата. Без да спира топката. Безкомпромисен. Благодаря ти, Икарди. Не започна ни изобщо добре сезона. Липсваше ни този човек, липсваше ни Икарди от миналия сезон. Последните матчи от миналия сезон, последния 1-2 месеца, приятели, той не спираше да вкарва всеки матч. И най-накрая сега гол. Мауро Икарди. Икарди. Великолепен изстрел. След това Иско. Какво спасяване? Е било майката, брат. И това е край на матча. Боже мили господи, боже, и 50 000 там апостроли са квиса. Как можах аз да бия тази среща, не знам. На магия. Но важна е победата в крайна сметка. Браво, браво на Мауро Икарди, който виждате 3 удара, 2 точни. Какво аз можех да направя, пичове? Какво можех да направя в този матч повече от това? Погледнете схемата. Имбола, Фелай, Шакири, Арнаутвич, Алан. Шоу Крос, Муниеса, Десен Бек и Ерик Питърс. Какво можех да направя повече от това? Браво, важно, че бихме. По-интересен състав съм избрал за тази среща, състава на Слонси. Бернардески започва, Перишич в средата на терена като малко така по-дефанзивен халф с Джордан Хендерсън. Нищо, че Перишич може да играе от лявото, той може да играе като плеймейкър, може да играе в средата на терена. Аз обичам да ротирам играчите. Виждате Жоел Матип, Сако, Уилямс, Перишич, Бернардески и Карди, зад него Роберто Фирмино. Да видим какво ще направим в тази среща. И Карди! Греда! Няма да вкараме, бе, пичове, няма да вкараме, бе. Това беше единственото ми положение този матч, бе. Често ви казвам, това беше единственото ми положение този матч. И то измъчено, измъчено. И той Икарди, докато набере. Та, скоро си Карди! О, ето го, бе! Ето го гол, бе! Мауро Икарди ги праща в костин, брод! Чиста игра, браво! Спрете го, бе! Спрете го този път, бе! Пак спася този шибаняк, бе! Браво, бе, Икарди! Втори гол за Мауро Икарди! Започва да вкарва!
Това ни трябва! Коутиньо сега. Перфектна игра на Филипе Коутиньо. Още по-перфектна игра на Икарди! Много силен! 2 на 0 за Ливърпул! Тук е нашия човек Мауро Икарди! Не ви чувам! Не ви чувам! Отново не ви чувам! Мауро Икарди! Какво воле само! Жесток гол! 2 на 0 за Ливърпул! Човека, който миналия сезон възроди този умиращ отбор, отново го прави и сега. След 4 мача без никакви идеи в атаката и без голове, тук е нашия човек Мауро Икарди, приятели. Аплодисменти за него. Отново някакво дълго подаване. То мина този път някакси. Мръдни, бе. Браво на Кариас! След това ще има ли гол? Да. Естествено. Гол. 2 на 1. Не, не, няма да ни оставя да биваме тази среща. Той си личи по играта. Йоренте, 2 на 1. Как се разиграте така в последните минути? Ей, тази FIFA много ги обича тия игри, бе. Много ги обича, бе. Цял матч, два паса не мога върже. Сега изведнъж целият отбор в атака и ми вкарат без проблеми 2 гола. Иско. Перфектен. Фирмино. Възможност за втори гол. Среща Иско! 3 на 1. Айде! По един билет и от Иско в Костинброд. Честито. 3 на 1 за Ливърпул. Това е. Виждате ли как, когато отбора, противникът отбора атакува, колко пространство отварят? Ако противникът отбора атакува, пичове, ние ще биваме с 5 на 0 всеки матч. Разбирате ли ме? Разбирате ли ме какво им предвид? Те защитават по 10 човека, бе, пичове. По 10 човека в защита, бе. Не може да се мине, разбирате ли? То е невъзможно почти. Ето сега на контрата, веднага състава на Слоун, след като излезе целият състав в атака, веднага на контрата, айде, довиждане. До нови срещи. Край на матча. Край на матча и победа за нашия отбор. Ето и Кариас, който прави също като мен. Нека чуем химна. Героя, Мауро Икарди. Браво, браво. Погледнете за каква доминация става на въпрос. Най-накрая 5 положения, 3 гола. Ами, явно ни трябваше човека на върха. Мауро Икарди, Роберто Фирмино, този мач се развихриха много сериозно. Момчета играха силно организирано. Не се поддавах на напрежението при тъпотиите след първата част, защото там беше едно такова пак дефанзивни игра, преди като предишния матч. Успях да запазя самообладание, добра игра и в крайна сметка 3 на 1. Yes. И така, приятели, ето че от позиция на хора на 12-та позиция вече сме в топ 4. 13 точки, първия е Челси с 20, което не е, не е голяма разликата, 7 точки разликата. Да, не е малка, но не е много голяма. Ще имаме матч с Челси, ще имаме матч с доста отбори, така че Челси ще направят грешка, не си мисля, че няма да направят. Важно е, че ние отбележиме прогрес. Третия матч за епизода е срещу състава на Интер. Да започваме. Добре дошли на Анфилд, Ливърпул срещу Интер. Това е матч. Просто това е кръвен матч, приятели. Тук ще се избиеме. Тук ще се избиеме на този стадион. В тази среща. Ливърпул срещу Интер на Анфилд. Един човек извежда отбора в Шампионската лига. И това е капитана на капитаните. Стивен Джерард, приятели. Ще Мауро Икарди. Ето е групата. Трябва ни победа. Значи другите отбори са много тежко, са много тежко състояние, но нас не трябва победа тук срещу Интер, за да направим нещо тежки за тях. Да започваме тази среща, приятели, очаква ни много интересен матч. Този път съм заложил на всичките титуляри. Фирмино! Греда! Джерард сега. О, центрирана топка от Джерард! Сега Коутиньо! Матча на Анфилд започва гръмко за нашия състав. Филипе Коутиньо с жесток пропуск тук и Гредата също спасява Интер. Вижте, добро воле! Като почуя топката не влезе в вратата на Хандановича ли това? Да. Много лесно. Там е! Жоел Матип. Прекрасен Жоел Матип. Пас нагоре, не към Банега. А трябваше да... Браво на Мамаду Сако! Ти момчета се сипаха, бе. Старич! Това беше много опасен игра от Дани Старич. Малко ми е гадно за него, че го продадохме, пичове. Даже ми е много гадно за него. Иско влиза на място на Стивен Джерард.
Нямам човек с неговите функции обаче. С по-дефанзивни функции, като на Стивен Джерард, сега вкарвам атакуващ халф в средата на терена, който може да ни направи големи проблеми в защита, ама ще видим. Пък може и добре да разцъкаме в атака, да не се знае. Това е фаул! Второ нарушение, това ще бъде червен картон за Мамаду Сако. Да. Запа директен червен картон! Боже господи мили, боже, самоубием, честно ви казвам. Добре, има нарушения, ма! Директен червен картон за това нарушение. Добър спринт. Джет Уилямс продължава, Жоао Марио срещу него. Това е Сантони, извинявам се. Не, Марио, прекрасен пас! Шанс за Иско! Как да го кажа? Нямаме късмет. Това не е слабост, това е липса на късмет тук вече. Те са човек повече. Прекрасна игра! Отново Иско! Ханданович няма спирка просто. Най-един от най-добрите вратари е Ханданович. Много добре намерен тук. Икарди! Е, Ханданович е героя на матча, приятели. Ханданович е героя на матча. Вижте отново волето на Икарди. Погледнете какво спасяване. Е, нечовешко е. О, майко! Е, па толкова би не, ако ни бяха вкарали на нас тука, съдбата е един път на една страна. Това не мога да си го обясня, но играч на матч за нас е Джордан Хендерсън, че отново силен матч, отново прекрасна игра, съдята отново си прави твитиска картони, си показва съдята за положения, които не заслужават нито картон, нито червен. Но както и да е. Не летат всеки матч. Добре, пичове, сега ще ви покажа на бързо склад репорт, да видите за какво става на просто. Няма много голямо развитие в играчите, но аз да ви го покажа на бързо. Така. Икарди 4 гола в 9 мача, отново почва да блести Мауро Икарди. Иначе чакам Марко Пиеца да завърне, който е уникален милезон, показва уникална игра. И той ще направи голям фурор, поне според мен. Зимата най-вероятно ще разделим с един от Слаза Маркович и може би с някой от нападателите ни. Манджукич прави добър сезон до момента, де не е чак толкова зле. Калинич не съм му дал още шанс. Не знам защо не съм му дал шанс. Чакам да има повече шансове за него, но Мауро Икарди просто блести и няма как да му дам шанс, разбирате ли ме? Така че това беше от този епизод, аз епизод ви харесва, втора позиция сме в Шампионска лига, на четвърта, както виждате, в Висшата лига, само на някакви си 5 точки от втория и на 7 точки от първия. Разбира се, Челси имат трудни мачове предстоят за тях, така че очаквам ви следващия епизод. Благодаря за гледането, надявам се епизодът ви харесал и чао, чао!